Пейо Яворов. Стон. Посветено на Лора. Душата ми е стон, душата ми е зов. Защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена, на смърт ранена от любов. Душата ми е стон, душата ми е зов. Кажете ми, що значат среща и разлък. И ето аз ви думам. Има ад и мък. И в мъката любов. Миражите са близо, пътя е далек. Очудено засмяна жизна радост. На неведение и алчна младост. На знойна плът и призрак лек. Миражите са близо, пътя е далек. Защото тя стои в сияние пред мене. Стои, ала не чуе кой зове и стене. Тя плът и призрак лек. Край. Димчо Дебелянов, да се завърнеш в бащината къща. Да се завърнеш в бащината къща, когато вечерта смирено гасне. И тихи пазви, тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни. Кад бреме хвърлил черната умора, що безутешни дни ти завещах. Ти с плахи стъпки да събудиш в двора, пред гостенин очаква на радост плаха. Да те присрещне старата на прага и сложил чело на белсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Смирено влязъл в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шъпнеш тихи думи в тишината. Впил морен поглед старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен заник, че моето слънце своя път измина. О скрити вопли на печален странник, на празно спомнил майка и родина. Край. Блага Димитрова, всичко. Имаш младост и хубост. Цялата си една усмивка. Даже дърветата те харесват и те прегръщат със сенките си. Рамото ти изгрява като новолуние, после като пълнолуние. И докъде се озърнеш, нямаш младост и хубост. Какво ти остава? Имаш любим и нежност. Цялата си една тръпка. Стъпваш по звездния свод с тънки зънливи токчета и под стъпките ти угасват една по една звездите, като сгазени фасове. Докато тупнеш на земята, нямаш любим и нежност. Какво ти остава? Имаш талант и воля. Цялата си една факла. Нощем безсънно светиш, търсиш тъмната пустош. Нещо такова, което никога, никъде, никой. Тък му да го откриеш, факлата гасне и пуши и се превръща в главня. Нямаш талант и воля. Какво ти остава? Имаш дете и радост. Цялата си една грижа. Водиш бъдещето за ръчица, учиш го да бъде послушно и да не тича много напред, за да бъде по-дълго твое. Докато ти го грабне от ръката, болест, война или любов, или безкрайният път. Нямаш дете и радост. Какво ти остава? Всичко да имаш, нищо да нямаш. Цялата да си една шепа. Всичко да даваш, нищо да вземаш. Да се загърнеш зиморничево в самота, като в излинял шал. Майка си да повториш на праг. Всичко да спомняш, всичко да посрещнеш, всичко да изпратиш. Всичко. Това ти остава. Край.